Здравейте! Здравейте! Аз съм Росица Светославова и ще ви науча как правилно да си миете зъбите, защото съм вашия личен треньор по орална хигиена. Шегувам се, обаче изпуснах. Днеска няма да ви уча как да си миете зъбите, защото нито съм треньор по орална хигиена, нито съм толкова добра като зъболекарите. Но в едно съм добра и това е професията ми. Аз съм маркетинг менеджер на компания Goldent. Нашата фирма се занимава с внос, дистрибуция и маркетинг на световно известни марки за орална хигиена, между които са Colgate, Listerine, Curaprox, 3M, GC и така нататък. Обичам професията си, както казах, и с нея, с работата си се чувствам жива. Горещо препоръчвам на тези, които се чудят какво да учат и къде да го запишат, да е именно маркетинг, именно в Стопанска академия в Свищов. Там ще се научите на редица неща, на креативно мислене, на рационалност и най-вече да обичате това, с което се занимавате и да се борите да бъдете все по-добри и по-добри. Успех ви пожелавам, мислете разумно и се записвайте в Стопанска академия. Чао от мен, само напред и нагоре!